Добро утро с Посветел нас в 9 сутринта. Мария Бакалова не успя да спечели Златен глобус, но името й беше споменато няколко пъти по време на церемонията. Българката беше сред номинираните за най-добра актриса във филмова комедия или мюзикъл. Златни глобуси получиха филмът Борат 2, в която Бакалова участва. Саша Баран Коен получи Златен глобус за най-добра главна роля за изпълнението си във филма. Борът и Земяна номади са големите победители на 78-те награди Златен глобус. Името на Мария Бакалова обаче беше споменато специално. Българката беше номинирана в категорията за най-добра актриса във филмова комедия или мюзикъл за участието си в Борът. Звездна компания в тази категория и правеха Кейт Хъдсън, Мишел Пфайфър и Аня Тейлор-Джой, както и Розамунд Пайк, която спечели наградата и поздрави специално Бакалова. Мария, поздравления за блясъка и смелостта. Саша Баран Коен, който получи Златен глобус за най-добър актьор във филмова комедия или мюзикъл за ролята си в Борът, благодари на целия екип за куража. Този филм нямаше да бъде възможен без моя партньор. Един нов талант, появил се от нищото и оказал се комедиен гений. Говоря, разбира се, за Руди Джулиани. И още веднъж на тази церемония светът чу за България и Мария Бакалова. Когато водещите споменавахме за церемонията и Еми Полер спомена за Мария Бакалова и за нейната историческа номинация за Златен глобус и какво означава това за България и за българското общество, което беше невероятно да чуеш името, да чуеш за страната си по време на Златните глобуси. Заради пандемията, церемонията по раздаването на наградите Златен глобус беше виртуална с водещи комедийните актриси Тина Фей и Еми Полър. Те водиха от двете крайбрежия на Съединените щати – Нью-Йорк и Беверли Хилс, където традиционно се провеждат наградите. Присъстваха само абсолютно необходимият персонал, както и звездите, представящи наградените. А у нас МВР пуска горещ телефон и електронна поща за сигнали за нарушения по време на предизборната кампания. Те ще заработят на 8 март, казва в денят започва министър Христо Терзийски. Той отчета, че за миналата година при катастрофи са загинали под 500 души. По думите му, толкова малко жертви на войната по пътищата не е имало от 50 години. Органите на пътна полиция са констатирали 1 милион и 700 хиляди нарушения, като в същото време събраните глоби от органите, от полицейските органи са около 115 милиона, което е с 30 милиона повече от 2019. Войната на пътищата е 5, даже 6 пъти по-голяма от криминалната война. Казахме убити, т.е. убийствата са 66 убити, а загиналите по пътя са 463. И за това и ние разширяваме правомощията на служителите, които могат да прилагат закона за движение по пътищата. От днес отварят всички ресторанти и заведения за хранене без нощните клубове и казината. Посещенията в тях ще се извършват при строги правила. Според заповедта на здравния министър, заведенията ще могат да работят при 50% заетост на местата, както и с ограничения в работното време до 23 часа. Отпада и забраната за организирани пътувания в страната. Организираните посещения зад граница ще бъдат разрешени от 1 април. Редът за тези пътувания ще се определя от туроператорите и туристическите агенти при спазване на съответните санитарни мерки за безопасност и сигурност на туристите, а работещите в туристическия сектор ще бъдат вакцинирани приоритетно. Конгресният и събитийният туризъм може да започнат от днес, като този тип събития ще могат да се провеждат при капацитет от 30%. Запазва се ограничението от 15 човека за организирани частни събития, като сватби и кръщанета. Вече се допуска и провеждането на присъствени групови занятия в езикови и образователни центрове и школи. А заедно с отварянето на заведенията започват и засилени проверки. 3 месеца бяха затворени. Колегите, както се казва, още от началото на работния ден ще бъдат в готовност да проверят по-значимите, по-големите ресторанти. Ще се обърне внимание най-вече на стоките, хранителните, които са там, най-вече и от животински происход, хладилните съоръжения, дали са в изправност.
Хората с сърдечно-съдови заболявания трябва да се вакцинират. Съветът е на кардиологът професор Иво Петров. Той каза още, че няма противопоказания за различните ваксини. При сърдечно-съдово болни няма предимство нито една от ваксините, нито пък има противопоказания. Всъщност в всички тези изследвания, които касаят различните видове ваксини, поне половината от хората, това не са пациенти, поне половината от хората, които са вакцинирани, имат някакъв сърдечно-съдов проблем. Така че именно при тези хора трябва да се подходи отговорно и те да бъдат вакцинирани на време. Доналд Тръмп се появи на официално събитие за първи път след напускането на Белия дом. Бившият американски президент произнесе реч във Флорида. Тръмп загатна, че ще се кандидатира отново за Белия дом през 2024 година. Той отправи критики към наследника си Джо Байден, че е имал най-неуспешния първи месец в сравнение с всеки друг президент. Тръмп заяви още, че няма планове да прави нова политическа формация и потвърди, че републиканската партия е обединена. Още информация ще намерите в сайта ни bennetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето. Успешен ден!